Здравейте! За клиентите на Real Estate Димитри. Една къща. След ремонт 600 метра е парцела. На не повече от 500 метра от морето. Има два входа. Паркинг за 4 коли. Влизаме. Къщата, както виждате, е ремонтирана. Има басейн 8 на 4, дълбочина 1,5 м. Палма. От тук имаме електрическа порта за коли. Парцела може да се построи още един мезонет, позволява. На къщата може да се дигне втори етаж. Къщата има 3 спални, хол с кухня, мокро помещение, баня и тоалетна и склад. Тук е другата порта, пак електрическа. Паркинг за още 2 автомобила. Къщата е отремонтирана, продава се с обзавеждането. Цената на имота е 450 000 евро. Влизаме. От лявата страна е кухнята. Имаме една голяма спалня, просторна. Банята. Още една голяма спалня. Хол. Климатици навсякъде. Телевизори. Обзаведено. Просторна тераса. Виждате, всичко е. Мокро помещение. Има и пуснати изводи за душ. Че пише до домати обича. Не. Имотът се намира в Аспровалта. Тук може да се построи още един мезонет. Има място, позволява го. Тук се намира трета спалня, която в момента се използва като склад. Изводите за телевизор. Благодаря.